Вече приближаваме към края. Последната презентация на господин Калин Сланев, който е представител на Института по сорго в Шумен. Съвместно с Института по сорго ние правим опити от доста години, така че той ще сподели опита с хибридите на Юралис на опитните полета на Института. Аз ще използвам възможността да обявя, че вечерята ще започне около 8 часа. До тогава ще имате свободно време за басейн, за спа процедури, за разговори. Ако имате въпроси към някакви партньорите или към нас, няма проблем да се обръщате към нас. Здравейте от мен. Казвам се Калин Сланев, съм научен сътрудник към Института по земеделски институт в Шумен, се занимавам с селекция на сорго. Съвсем накратко ще споделя нашите впечатления от соргото, нашата работа и основно ще вас запозная с резултатите, които сме постигнали и с това изпитванията на соргото и по-специално на ферма Юралис, какви резултати сме получили. Нашите цели, които сме си представили на нашия институт, са оценка на сортовите и хибридите на ферма Юралис в условията на нашата страна. По-нататък вече и създаване на съвместни хибриди, които са адаптирани към условията на засушаване, разработване на някои аспекти от технологията на отглеждане на соргото за зърно и за зелена маса, като не на последно място е популяризиране на соргото като една перспективна култура. Извършваме селекция на базата на предоставени материали от фирма Юралис на сорго за зърно. Това са наши опитни полета. Също така сме правили проучване върху влиянието на гъстотата върху продуктивността от добив на зърно при соргото, като сме правили опити с различно междуредово разстояние на 45 на 70 см, с различни вътрередови разстояния, където семената на декар вървят в широки граници от 16-17 до над 35 до 40 хиляди растения сме стигали на декар. Извършвали сме биометрични изследвания и, както се вижда, самото сорго, различните сортови имат един стабилен добив зърно при различни междуредови и вътрередови разстояния. Това е просто като информация, че правим такива изследвания, да проучим различните сортови как реагират на различната гъстота. Също така едно от направленията в нашия институт е селекция на високопродуктивни хибриди сорго за производство на зелена маса, като продуктивността също е много голяма. Говорим за многократен откос, като минимум са 2 откоса, може и 3. Миналата година сме стигнали до 4 откоса. Повечето наши произходи имат високо съдържание на сухо вещество и при двата откоса се запазва високо съдържание. Както виждате, добивите са от порядъка на 5-6 тона само от един откос. Суданка говоря, да. С зелена маса, не случайно съм казал. Това е тая година нашият сорт нов NG1, който е за производство на зелена маса при многократна коситба, който имаме добиви между 8 и 10 тона от декар при многократна коситба. Изрично подчертавам, който не е точно за силаж, е за зелено хранене на животни. И сега по-специално ще се спра на нашите проучвания върху хибридите на фирма Юралис. Само ще кажа, че работим с фирма Юралис от 2000-та година с тяхни сортови хибриди. От 2005-та вече активно поддържаме връзка и получаваме тяхни сортове, както и хибриди, които ги изпитваме. През
годините, както виждате, до 2006 само съм дал в началото, стабилен добив зърно при години, които се различават корен в климатично отношение. Има много сухи години, има и много влажни, но като особеност на соргото мога да кажа, че гарантирани добиви от зърно се получават при години различни в климатично отношение. Това е изпитване на произходи сорго от фирма Еоралис през 2009, като се вижда, че дните до изметляване са около 70-78 дена с една много добра височина на растенията, около 100 см, т.е. подходящи за механизирано прибиране, с сортовите всичките са с изтеглена метлица от последния флагов лист, което позволява високата жътва без да са вземат и зелената маса фактически, която да увлажнява зърното. И както виждате, имаме добиви до над 1000 кг на декар. Това са от тяхни хибриди под наименования, които са ни ги пратили. Вижда се, че имаме, това е през 2009, около 800-900 кг зърно от декар, получени от тяхни нови хибриди, с които явно продължават да работят. И както колегата от Франция каза, все повече и повече ще се дигат добивите от сорго, поради простата причина, че селекцията там се води на много високо ниво. Специално за миналата година мога да кажа, че се характеризира като една средно благоприятна по отношение на соргото, но падналите в началото на май и юни валежи, съпроводени с ниските температури, доведоха до едни неблагоприятни условия в поникването и началното развитие. Както знаете, соргото има бавен начален темп на развитие, но по-нататък през юли-август високите температури компенсираха началното забавяне и се реализираха едни продуктивни подрасти на зелена маса и зърно с техническа зрялост беше готово към 15 септември. Ние лично отжънахме на 29 септември зърното. Това е снимка от опитите с продукти на фирма Еоралис масов посев за сято. Както виждате, аз съм правил снимката веднага след след сеитба, по време на никнението паднаха обилни валежи при нас. Образува се почвена кора и се опасявахме, че ще провалим абсолютно всичко. Беше студено дълго време, но както се вижда на снимката, след това, както обичам да казвам аз, редовете се наредиха като по учебник. Преодоля първоначалния стрес с соргото и спасихме посевите, както се казва. Тук съм вече снимал масовия посев, това е по време на цъфтеж, а това е вече при техническа зрялост на соргото. Това е в Шумен, в нашия институт. Това е от миналата година, от тези сортове, които се предлагат на пазара. Забележете, влагата на зърното е около 10 до 11,5%, изключително с, мога да кажа, идеална влажност. Имаше време да се озрее зърното. На 29-ти сме го жънали с комбайната. Виждате добиви порядка на 500-700. Имаме Солариса, който се води средно късен хибрид, но също е много подходящ, над 800 кг. Това е от масов посев при наши условия. И отново се прояви този адаптивен потенциал на соргото при нашите условия. Тук съм направил една снимка с прословутия сорт биомаса. Както виждате, над 4 метра височина, огромна листна маса. Това е конвенционалното сорго за зърно, а това е биомасата. Просто като информация да го видите на снимка, изключително голям растеж. Просто се вижда с дни и с часове как расте този сорт. Друга особеност, на която само леко ще обърна внимание, значи, това е снимка, съм направил на нашата комбайна, когато прибира соргото. Виждате с хедера за бяла жътва, високо вдигната. Не случайно съм сложил и тук снимка с, не знам дали се вижда, кепи до трактора.
след жътвата се вижда, че соргото поддържа зелена маса и това е като допълнителен плюс за стопаните. Прибираме зелената маса за изхранване на животните и това е, мога да се каже, като допълнителен плюс в графата на соргото. Също, накратко, спомена съм много за химичния състав на зърното от соргото, няма да се повтаряме, правили сме изследвания. Правили сме в нашия институт опити за заместване в дажбите на свине с 25, 50%, 70%. Няма никакъв проблем да се изхранва, обоителна способност, разход на фураж е същото като царевицата и не бива да се притесняват фермерите. Като заключение мога да кажа на стопаните, които имат желание да го сеят соргото, да не се страхуват, няма нищо сложно и нищо страшно в тая култура и горещо препоръчвам да се пробва, винаги казвам да се пробва и когато пробвате, сами ще се убедите, че това е една култура, която има бъдеще в нашата страна. Благодаря. Благодаря на Калин. Пропуснали сме нещо, което сега ще дам думата отново на Георги да ни каже. Мисля, че е важно. Колеги, това, което пропуснахме е, че в ранни фази на соргото, в трети, четвърти лист, пети лист, много често се напада от листни въшки. И тогава трябва да вземем адекватни и бързи мерки, защото сме виждали едно-две полета смляне от листната въшка, просто не се разви по-нататък соргото. Да го имате на предвид, че след като поникне, тъй като по това време то е една от свежите култури на полето и листните въшки го предпочитат. Да, до 5-6 или след това няма нападение, но в ранни фази е много силно нападение. Благодаря. Много ви благодаря за вниманието, бяхте много търпеливи, бяхте страховна публика. От тук нататък програмата е свободна. Ако имате въпроси, нашите регионални представители са пред вас. Вечерята ще започне както болничка. Заявите се имената, с който традиционно си работите. Имената са ограничени такси. Както разбрахте, всеки